Здравейте! Аз съм Елена Петрелийска и съм посланник на кампанията Малката черна престилка, която Олимпус България създаде, за да вдъхнови всички жени да готвят с удоволствие. Знам, че съвременната жена се опитва да бъде много неща наведнъж. Да бъде прекрасна домакиня, да бъде успешна в работата си и не на последно място да има хубава визия. Ето защо заедно с Олимпус България ви предлагаме нашите бързи, лесни за приготвяне и на последно място здравословни видеорецепти. В днешния епизод в нашата здравословна кухня на Олимпус ще приготвя спагети от тиквички, а отгоре ще има и малко запечени чери домати. Ще започна именно от тях. Слагам ги в една малка тавичка, отгоре ги поръсвам с малко кафява захар, добавям малко зехтин и поливам с мъничко балсамова редукция. Слагам на силен огън във фурната да се запекат съвсем за кратко, около 3 до 4 максимум минути. Продължавам с приготвянето на самите спагети от тиквички. И започвам да оформям спагетите. Правя същото и с другата тиквичка. Този уред, който виждате и прилича на острилка, всъщност се казва спиралайзер. От него може да си правите здравословни спагети от много зеленчуци. Ставям за една секунда и слагам да се загрее малко зехтин с мъничко масло. Зехтинът и маслото са вече разтопени. Добавям спанака. Подправям с малко сол и с малко черен пипер. Сбърквам. Спанакът трябва съвсем леко да се сотира, трябва много леко да омекне. След което добавям вътре сметана. Сега ще изчакам точно в момента преди тя да заври, ще добавя и спагетите от тиквички вътре, за да може и те леко да се затоплят. Сбърквам. Моите спагети от тиквички са вече готови. Сосът се е сгъстил и аз съм готова да сервирам. Остава само да добавя изварата. Отгоре ще добавя малко и от соса. А за финал ще сложа от запечените домати. Избрала съм нарочно те да бъдат в най-различни цветове, за да може ястието да е по-шарено. Най-отгоре поръсвам с мъничко пармезан. Просто истинско!